Анчо Калоянов. Български. Митове. Съдържание. Митовете и 20-тия век, Любомира Парпулова. Ай, Фафедение. Втори, изфорите. Троянската война на българите се томогирипя цар Слав. Деядо Трак и последният змей Тангра синьото небе. 25-31-40-49. Трети, богове, дефи и герои. Тъче. Вънъша са на Господа. Двамата съдружници и сътворението на света, как Господ спрял земята, да расте стани, хвани врага за нога. Сватбата на слънцето. Падналите ангели. Човекът и семърът, а. Господ учи мъжа да оре, а жената да животът на човека. Почакан, земю, аз пак ще дойда. За щатски ол. Трите поколения хора. Златният век, или царството на бързъците, последното време, Господ добър госта. Стара Божа майка и я златни колца. 57. 61, 64, 66, малък 7, 69, 69, 71, 71, 72. 76, 80, 81. 87. Райко ясното слънце. 97. Раждането на слънцето Рай краткоко, 101. Юнак храбро надминава ясното слънце. 105. Мума надгрява ясното слънце, 107. Ясното слънце и таралежът стара вяра, 103. Женитбата на ясното слънце за хубавата добра на 109. Дан Богдан с шити бълз дугана. 112. Дан Богдан, змееборец и змей. 118. Дан Даница в шайка по бял Дунав, 120. Двобоят и Дан Богдан с Юда Пернка, 123. Момче горненче в горите горолейски, 125. Дан Богдан кункумува и рай Божи гради. 130. Добри добър юнак с добра коня. 133. Латн добри и дифа, кара дифа, 136. Добър юнак с добра коня гони Саур Елена Златорога, 133. Дойка бърна сива бяла герекиня. 112. Юда Пернка и Божко. 130. Юнак храбро. 154. Юнак храбро побеждава люта змейка, 155. Юнак храбро и мума от дивна града. 156. Юнак храбро убива в двубой Юда Пернка. 157. Вида Самовила. 159. Да видят вида. 161. Витек Марко сваря от ясния месец вида Самовила. 163. Марко купец и Витек е Марко. 1.6. Посяването на цар Костадина. 130.
Яна Земенца. 187 Петър Баана, 194 Зарезана, 203. Зарезан и Свети Петър мамят Господ и гръмоломяйки Илия, 205 Зарезан и новите богове. 208. Змей Горянин, 210 Чума Емореия, 216-3 Лънавана Еамодиви. 220 Ориеицния Спийци. 224. Четвърти, изтекало с дърфо зелено. Близнаците Карагоян и Сив Сълкочец. 229, къде останаха лъфофете? 2-3-2 наклонена черта Келесн дъп логнена река, 2-3-3 светци по трапезата. 236 сам юнак на купая, 2-3-8. Митовете и 20-ят век. Любомира Пърпулова. Една антична фабула разказва, че когато се връщали след победата над Троя, корабите на Меялай чакали 20 дни по пътен вятър край пустинния остров Фарос. Спасили се ахейците от гладна смърт по съвета на богинята Идоция, която научила Меялай как да хване морския бог на прорицател Протей и да узнае от него волята на боговете. Трудна била борбата с Протей, защото той се превръщал в лъв, змия, пантера, григан, вода, дърво. И он най-после бил победен и като взел истинския си образ, предсказал, че ако искат отново да видят родната Спарта, корабите трябва да се върнат в Египет, където Меялай трябва да принесе хекатоембеа в жертва на боговете. Този разказ твърде подходящо образно обобщение на историята на хилядолетната борба на научното мислене да победи Емта Протей и да види неговия истински образ. Може би не сме много почтени в подбора посредствата, когато използвам. Ваме един митически мотив, за да покажем състоянието на науката за митовете, но действително митът все още не е разкрил изцяло своята същност и не е изрекал последната си дума. Какви са по-главните превръщения на Емта Протей в Исто? Рията на научната мисъл. В античността митовете са били тълкувани алегорично, софистите, символично, Платон, стоиците, епикурейците, неоплатониците, като разкази за обожествени исторически лица, Евксмер, като поетически фабули, Аристотел. Средновековните религиозни мислители са се стремили да подценят митологията или като са принизявали боговете до нечисти сили, демони, бесове, или като се опират на евгемеристичните и епикурейските тълкувания на древността. Ренесансът въприсма античните митове главно като поетически алегории. Увлечението на епохата по митологията е така силно, че дава понякога парадоксални резултати. Йезуитът в Шпее пише химни, в които възпява Христос под името Дафине, а кардинали назовават папата от Амвона, наместник на безсмъртните богове, едно за просвещението митологията само плод по съюза между измамата и невежеството. Роман. Тизмът възприема мита предимно естетически, подчертава символичната му природа и особено подчертава връзката му с народната поезия, с народната мъдрост, с идеята за национална та самобитност. Благодарение на романтиците започва вторият живот на митологиите на европейските народи в системата на европейската култура, където те се поставят наравно с мито. Вете на античния свят. Позитивизмът на 19 век предлага идеята, че митът, това е просто един ненаучен начин да се обясни стът, да се задоволи любопитството на първобитния човек, контус рас. Полагал с ограничен практически опит и оскъдни възможности да овладее могъщите природни сили. Това схващане на до днес е широко разпространено в научно-популярните представи за мита, макар че е почти отхвърлено от науката. С не по-малка популярност днес се ползува и възприемането и е мита само като увлекателна поетическа фабула, което също е, меко каза. Но, доста повърхностно. 20-ият век не само наследява едно голямо количество разнообразни тълкувания на природата на мита, но и сам създава своя, може би най-богатата в историята на изучаването на митовете, колекция от Иден. Различните школи и тео. Рии, съществуващи в нашия век, макар в повечето случаи да са едностранчили сами по себе си. Своята съвкупност създават възможност за едно действително многостранно осветляване на обекта, отношения между мит и ритуал, значение и амита в първобитния колектив, Д.Ж. Фрезер, А. Вайгенеп, Б.Р. Емалиновски, специфика на първобитното мислене, Л. Левн Брюл, логически, символизъм, Е. Касирер, С. Лайгер, психологически, Смволзъм, К. Юнг, Д.Ж. Кемприл, структурен. Анализ на митологията и на принципите на митологическото мислене, К.Л. Левисетрос, Р. Барт, структуриосемиотичен анализ и реконструкция на архаични митове, Ф. Иванос, Ф. Н. Топоров, отношения между мит, фолклор и литература, Н. Фрай, М. Белткн, 0. Фрейденберг и Франк Каменецки, М. Беахтн, поетика на мита, Е. Менетински. И за да изкупим некоректността си в началото, ще приведем едно обобщаващо мнение за характера на интереса на 20-ти. Век към мита, изразено тоя път със средствата на самото научно мислене, историята на културата, пише Менетин.
Ски, през цялото си съществуване се е съотнасяла по един или друг начин с митологичното наследство и първобитната и на античната култура, това отношение силно се е колебало. Но като цяло еволюцията е вървяла към демитологизнранс, като нейни върхове могат да се считат просвещението от 18 и позитивизмът от 19, а в 20 се сблъскваме с рязко ремтологизирание, поне в рамките и западната култура, което по своя мащаб значително надминава романтическо звездато увлечение по мита в началото на 19 и което противостои на демитологизиращия процес като цяло. Същността и митологията на 20 не може да бъде разбрана, без да се изясни спецификата на истинската митология, първобитна и антична, без да се постави въпросът за отношенията им една към друга. С 10.2 нека се съобразим с последната препоръка и съветски изследовател. Тя е действително важна, защото в 20-я век думата мит започва да придобива все по-широк смисъл, а това заплашва да я обезсмисли. Разширяването на кръга от значения, влагани в думата мит, до голяма степен е резултат от дейността на ритуално-митологическата школа в западната литературна наука. Тя го разпростира на редица, вечни образи, като Дон Жуан, Фауст, Дон Кихот, Хамлет, Робинзон Кипр, т.е. всяка традиция започва да се смята за равнозначна на митологическата традиция. Друга тенденция разширява значението на думата мит, като го изравнява по смисъл изобщо с продукт на въображението. Трета нарича митове всички представи, които се приемат на вяра, без да се подлагат на проверка чрез опитното познание и логиката. 20-ият век нарича мит неща, които би било поточно да се наричат илюзия, лъжа, лъжлива пропаганда. Да, поверие, вяра, условност, представяне на ценностите във фантастична форма и т.н. Според сполучливото определение на един американски учен, в нашия век думата мит се превръща от аналитичен в полемичен термин, при това се дължи на дискусионната страст, която съпътствува съпоставянето на традицията и анархията, изкуството и науката, порядъка и хаоса, делничното и оригиналното, интензивното и екстензивното, мита на думата. Характерна съвременна тенденция е съпоставянето, а де често и противопоставянето на митическото и историческото мислене, МЛНД. Едно широко разпространено схващане. Представя ми го творчеството като спасение от страха пред историята. Митът се бори с необратимостта, безвъзвратността на времето в историята, като он противопоставя идеята за вечния кръговрат, за вечното възвръщане на първообразите и първодействията. Представата за митологията като машина за СМИ. Лане, за унищожаване на историческото време, е в известен смисъл пресилена и неточна, тъй като е основана главно върху характера на времето в ритуала, от една страна, а, от друга, върху тълкуването на мита в съвременната митологизираща литература, М. Пруст, Ф. Кафка, Д. Ж. Джойс. Т. Ман. Отношенията мит, история са в центъра на вниманието и когато се говори за нарполитически митове. Р. Барт се опитва да разкрие механизма на тяхното създаване. Според него, тези могъщи уръдия на политическата демагогия се раждат, когато митът успее да превърне смисъла във форма, ценностите във факти, историята в природа, когато противоречията се неутрализират, като он все се придава естествен, природен вид. Според Барт, първобитните общества, а съвременността с ней. Ните политически, мигове е голямата епоха на емто творчеството. Патосът, роден от желанието да се развенчаят, да се де. Емтологизнерът на демаскнерът политическите митове, постепенно разширява границите на съвременното митотворчество и обсега на съвременното емтотърсачество. В тези граници се включва съвременният обществен и личен живот, където се откриват редица, малки, делнични, митове и ритуали. Очевидно необходим е един уточняващ, исторически по глед върху тези външно сходни, но принадлежащи към раз. Лични стадни от развитието по човешката култура явления. Всички тези аналогии обаче не могат да прикрият, според Меретинск, основната качествена разлика между архаичните, широкия смисъл на думата, като се включва тук отчасти и късното средновековие, общества, където емтолонс емът в една или друга форма тотално господствупа или решително доминира, той е душата на единната, еднородно се семи от зирана култура, и общества, дълбоко разчленени идеологически, по отношение на които може да се говори само за фрагментарсен или метафоричен митологизъм, за квазмитологизъм. В обратния случай понятията «митология» и «култура» ще се разтворят едно в друго. 159. Две в така определените митологически общества съществуват два различни типа митологии, свързани с първичните, естествените, първобитни култове и с вторичните, религии на късгста древност, будизъм, зороастризъм, юдеизъм, християнство, манхейство, мюсюлманство. Докато онова, което се нарича съвременността мит, представя третично митотворчество, съществено отличаващо се от първите два типа, 4 историческият поглед върху мита и установяването на съществуването на първични, вторични и третични митологии позволява сравнително точно да се определи каква част от онова, което 20-ият век назовава с думата мит, се включва в представата за митология на марксическата фолклористика.
Ако си припомним цитираното вече мнение на Мелетински, истинската митология, това са първобитната и античната митология, Контупаер Малакка явно спадат към първичните митологии. Но тук веднага възниква другият важен за разбирането на същността на мита въпрос. От какви източници взема науката материала, който се определя като митове на първичните митологии? Практиката показва, че тези източници са антропологически, етнографски и фолклорни описания на обичаи и обереди, текстове на песни и прозанчески повествования, древни писмени паметници и литературни произведения. Но каква част? От всичко това е мит, каква ритуал, каква художествено творчество, фолклор или литература? Обикновено се смята, че митовете са словесните текстове, съпровождащи или обясняващи ритуалните действия. Но за се. В науката няма единомислие по това, дали е възможно съществуването на митове извън ритуалите и на ритуали, които не са свързани с митове. Многобройните опити за създаване на дефиниция на мита се колебаят и по един друг въпрос, дали митът е световъзприемане или повествование. Доста сполучливо са обединени тези две насоки в определението на И. Дяконов, митът, това е осмислене на света, емоционално вживяване в неговите явления, но в никакъв случай не е жанр на словесното изкуство. Митът, това е факт на светоусещането, на който може да се придаде различна форма, песен, действие, приказка, повест, наричане. Митът принадлежи към сферата на словесното изкуство не като жанр, а само в този смисъл, че той не само изразява взаимоотношенията на човека с външното явление, но и, за разлика от обряда, гназа. Разява в словесна форма, т.е. в определено изказване или дори в сюжетно повествование. 17. Звезда, що се отнася до разграничаването на мита от фолклора и от литературата, тук единството към възгледите е лого-лямо. Всеки емтологически сюжет се противопоставя на емитологическия като свещен на светски. Митът е въпрос на вяра, защото не може да се провери логически. С 22.4 според Емселетински, главната разлика между мит и приказка, бел моя. Л.П. Тук върви по линията сакралност, не. Сакралност, строга достоверност, не строга достоверност, а може и изобщо да няма структурни разлики. С 262, две струвани се необходимо да добавим, че митологиите поне на европейските народи ни са известни главно чрез посредничеството на фолклорни и литературни източници, а не в техния истински, първичен вид. Остава неясно, и едва ли някога ще се изясни напълно, в каква степен певците, разказвачите, поетите на писателите са вярвали в достоверността на разказаното и в каква степен разколебаното доверие или неверието са се отразили върху предаването на древните митове. Звезда, звезда, звезда. Древни жреци, антични писатели и ерудити, средновековни монаси, мисионери и пътешественици, романтични ентусиасти и университетски професори, дни и нощи, години и векове наред са записвали, преписвали, събирали и подреждали митовете на човечеството. Изправени пред това трудно обозримо богатство, изтръгнато от разрухата на времето и далечините на пространството, от душевното и духовно отчуждение, ние без особено усилие откриваме поразителни прилики между митологиите на различни племена и народи, от различни епохи и различни географски ширини и дължини. Обяснението на тези поразяващи в началото сходства обикновено се свеждат до четири основни иден, ай, еднакви са били най-важните явления, които съдбоносно са засягали човешкото съществуване и са изисквали да бъдат осмислени, две, еднакви са били средствата, с които хората са се опитвали да опознаят и обяснят света, три, еднаквите представи са се запазвали и в новите територии, в които са се установявали родствените племена и народи, четири, дъл. Гите исторически съжителства между неродствен племенан в народи са довеждали до обмен на емтологически теми, образи. Иден. Поради действието на всички тези причини, макар и в раз лична степен, се оформят общите емтологически теми, герои, изразни средства, гледни точки. Обща за всички митологии е темата за отделянето на космоса, т.е. на подредения свят, от хаоса. Митовете, свързани с тази тема, обикновено се наричат космогонични. Техни типични фабули са отделянето на Земята от водата, създаването на реките на планините, на небесните светила, на хората. Техни герои могат да бъдат животни и птици, хора, брат и сестра, братя-близнаци, богове, богове. И цмочи, конто в науката се наричат цнурзи, та създатели на света. Космогончпънс митове са едни от най-древните емгопс на човечеството. Па по-късна стадии от развитието. На митологията се явяват натоугончните митове, които разказват а произхода и родствените отношения между боговете. Системата на боговете образува пантеона на дадена религия. Като своеобразна реплика на космогонията и цугонията се явява есхатодогнята, те е онази съвкупност от митове, които разказват за края, за гибелта на устроения свят, на космоса. Противоречието между създаването и края на света, меж. До живота и смъртта се преодолява по един много характерен начин в календарните митове, конто, следвайки живота на Ра. Растителността през различните сезони създават темата за умиращия и възкръсващ бог.
тези митове са присъщи за обществата и развита земеделска култура. Смъртта, възкресението или... Поточно, новото раждане са основни идеи в митовете, свързани е така наречените преходни обреди, обредите при смърт, превръщане на юношата в мъж, момичето в жена или тенар. Инициация, сватба, раждане. Типични социални теми имат митовете, свързани е живота на различните обществени групи. Тяхната основна функция е свързана е регулирането на брачния обмен на жени и затова главната тема е инцестът, кръвосмешението, който стон в основата на редица фабули. Това е може би най-старата и най-съществената ентологическа тема. Героическата тема е свързана също е идеята за световния. Рети се проявява в фабули, в конто героят върши подвизи за благото на хората, унищожава чудовища, създава вода. За пиене, донася огън, културни растения, оръдия на труда и предействуващи лица в тези фабули са герои, полубогове или богове. Има основание да се смята, че героите първоначално са били мислени като хора от отвъдния свят, от света на мърт. Вите, а по-късно, за запрадеди. Деятелите имат различен телесен облик, животни, зооморфни, хора, антропоморфни, или са смесени черти, зооантропоморфни. Независимо от външния вид и място в пантеона техните действия ги обособяват в групата като така наречените културни герои. Най-важното действие за митическото съзнание това е създаването, сътворението. То може да има различни форми, създаване от някакъв вид материя, донасяне от отвъдния свят, открадване, назоваване на името на нещата. Знанието за произ. Хода на нещата за митическото съзнание е равносилно на знанието за самите неща, а оттам следва и придобиването на власт над тях. Ето защо по отношение на действителността ос. Новната зрителна позиция на митологията е разкриването аката на първотворението. От тук и принципният етиологизъм, интерес към произхода на нещата, на митическите представи и фабули. Ио митологията използва и е само общи теми и идеи, има не само общи съдържателни моменти, конто държи да са об. Щи, кои традиционни начини и средства, чрез които предава своите съобщения и които се нарипат ентологически код. Ме. Хамсмът на този процес на изразяване на съдържанието е убедително анализиран от Къла Левисетрос. Термините, знаците на кода, се вземат от различни области, кулинарни, пол, обе. Ществени отношения, роднински отношения, пространство, време, астрономия, петте човешки сетива и тъна обикновено се създават двойки от знаци, единият от конто е положителен, а другият отрицателен, живот наклонена черта, смърт, 4, свой наклонена черта, чужд, 4, огън наклонена черта, вода, 4, сухо наклонена черта, влажно, звезда и небе наклонена черта, земя, 4, изток наклонена черта, запад, 4, звезда висок наклонена черта, нисък, 4, слънце наклонена черта, луна, 4, мъж наклонена черта, жена, 4, съпруг наклонена черта, съпруга, и цар наклонена черта, роб, 4, глава наклонена черта, задник и пр. В зависимост от останалите знаци значи. Мието на даден знак може да претърпи промени, например, небе наклонена черта, земя и 4 звезда земя наклонена черта подземен свят. Митическото съобщение може да се предаде или чрез по. Следователното сменяне на няколко кода, или чрез смесването им, при което елементите с еднакъв знак са взаимно заменяеми, нап цар наклонена черта земя, цар наклонена черта запад, цар наклонена черта кош, където царят заемества небе, изток, ден. Началото на простата митическа фабеула се поставя, когато митическото съзнание се опитва да преодолее противоречията между елементите на дадена двойка чрез въвеждането на двойки елементи, съдържащи не толкова крайно противоречиви съставки и чрез действията ят на армитологически посредници, меднаторн. Чрез кодовете и меднаторите в сферата на мита се въвеждат обикновени неща и действия, които придобиват специфични митически значения, но са не по-малко важни от боговете и героите, макар че на пръв поглед не са толкова ефектни. Напр, глава, око, сърце, фалус, лъв, вълк, орел, змия, лоза, смокиня, дъб, ядене, пнене, сън, кръг, кръст, пентаграма, чи. Слата 3, 7, 9, 12 и пр. Но докато сходството между различните митове са сравнително добре изучени и задоволително обяснени, то разликите между тях са много понеясни, трудно уловими и обясними. А такива разлики съществуват и се проявяват в различни насоки, от имената на основните митически фигури, през фабулния състав, до принципа на организиране към митологическите представи. Още по-малко проучен е въпросът за разликите между митологическите системи на отделните племена и народи. Кое в тях може необходимо се свързва с народностно, племенно, определящите фактори? Това е един въпрос, който почти не се поставя. Обикновено се приема, че щом определен кръг от митически представи съществува от даден народ, то това е вече достатъчно, за да се смятат за народностно специфични. Често обаче се оказва, че същите представи ги има у съседните народи или у исторически предшествуващите го обитатели на същата територия. Втори, докато по отношение на предшествениците общото се представя с гордостта на законен на
Следник на древни културни традиции, то по отношение на съвременниците и съседите се запазва тактично мълчание, прикриващо страха от разколебаването на вярата в националната самобитност, смущаващото чувство, че е ограбена национална. Та духовна съкровищница. Комплексът за национална малоценност в подобен случай би бил избягнат, ако науката покаже истината обективно, е точни подробности въз основа на правилни теоретически схващания. За съжаление от романтизма насам, у нас закъснели романтици сък, с Раковски и Гинчев, въпросът за националното почти никога не съпътствува изследването памита. Пора. Ди това съвременната наука няма достатъчно подходящи средства и методи за разкриване на национално-специфичното етномитология. Ако приемем, че емтологическа е епохата в Клю. Читално и на късното средновековие, то търсенето на национално-специфичното несъмнено трябва да бъде една от за. Да чите на емтолог Ческнс изследвания. Заглавието «Български митове» може да се нарече смело, предизвикателно, но в никакъв случай не и научно несъстоятелно. Друг е въпросът, че е малко трудно да се покаже ко се славянско, пребългарско, тракийско и бог знае още какво на как всичко това се е превърнало в нещо действително българско. Още повече, че тези въпроси почти не са били предмет на сериозно проучване в българската наука. Да искаме това да бъде направено от една научно-популярна книга би било неоправдан максимализъм. Нейната заслуга е, че тя повдига въпроса за българските митове достатъчно остро основателно. Да се надяваме, че и българската наука ще се сети за тях. Звезда, звезда, звезда. Къса. С Афера и Ицев. Емифм. Ф. Кратка е литературна езициклопедия. М. 1967. 2. Е. М. Мелети нека и кратко, постнка МФ. М. 1976. 3. Винаклонена черта. Ои, едно аз. Тема шепаен за О. Мо едно наше модек съгъшъс Т. Емодек при Ноюдо, 1953, Ай, 232, 242. 4. И. М. Дякоюв. Веденис. Ф. Емифологии древ него мира. М. 1977. Ай, в Едена и Е. Словото на дедите ни е пренесло през 13-вековното ни съществуване тук, на Балканите, и хелодолетни митове. Една част са по-стари от самите българи и притежават финеса и хармоничните черти на античния човек. Като уни амфори, кои? То повтарят извивките на женското тяло и чието съвършенство на формата зове варвари. И варварите не закъсняват, сега извъждаме амфорите от морското дъно, под останките на потънани кораби, от затрупани кладенци, при археологически разкопки, от ъгъла на жилището, пръснати на десетки фрагменти от нечий удар. Навярно камъкът или копието на варвари, та е, ние. Не е срамно да си признаем това, защото историята обожава варварите, те носят обеновление. Но дори фрагментите на добре пресятата и изпечена на сирен огън глина на амфората подсказват стойността на цялото, звънят при докосване, говорят и когато имаме очи, ни връщат представата за застиналото време в тях. Така и от митовете на сетерите траки до нас са достигнали само фрагменти, които изненадват със своето изящество. Друга част от българските митове носят първичната суровост на славянското мислене, те не познават полусенките, техни са мракът на бездната и блясъкът на слън. Цето. Тяхната графика е внушителна и словото име. Звън на меч и щит. И само тук-таме едва може да се долови нишката на кръвната група, в която в Евро. Па присъствува от времето на конната цивилизация на Атила, в държавата на когото са били и пребългарите. И към чийто абстрактен мир ние сме особено съпричастни. Земята подхранва плодовете на човешкия труд и въображението на този човек, посегнал към тях, защото ги е отгледал. Земята на българите е в. Умерения пояс. Ние сме юг, няма ги вечно зелените борове, вечните снегове и спокойните северни хора. Но ние сме и север, няма ги вечно зелените лаврови клонки, не расте върху ослепително слънчев и бял морски бряг странното дърво маслина, то от дърев. Носта още е символ на мир, защото е спасение от глад. Тук, в земята на българите, всичко е смъртно на крачка от Елада, на две, от безкрайните степи, тук всичко бърза да цъфти, да зеленее, с предчувствие за плод и есен, а през зимата, за пролет. Затова и в българските митове доминира затвореният кръг живот, смърт, живот. И времето се върти в кръга на този цикъл, и всичко е омекотено от плавните извивки на реките ни, на заоблените хълмове, на кръглите корони на дърветата. И на хилядите могили, загадъчно тъмнеещи в Светохълмието и Тракия. Златороги елени и самотни конници преминават по тази земя, идват от глъбините на вековете и остават в поезията ни. И сега като глухи удари на тъмни тимпани в музиката на нашата реч прокънват неясни думи и изрази, данници, самомците, от които българският бог гради рай, и в дни на кървави сватби, когато словото в ръцете на майстори взривява синтаксиса, смътни конници като богове преминават. И отминават. В развитието на националната ни културата.
Като неясен спомен за цар Колат, то като див бурен, като и с небитието избоява фрагмент от мит, мерне се име, навръх или в песен, рисунка върху камък ни спира в руините на българска цитадела. В повечето случаи ние ги отминаваме, приемайки ги за волна игра на въображението на предците. Но ето че според авторитетни познавачи старобългарската литература показва зрелостта на класическа литература, занимава се с общочовешки въпроси. За старобългарските писатели светът е България и България, светът, защото нашата земя е била напоена с културните сокове на антична Гърция и Рим, на тракийските племена, а митовете имат съществена роля в културата на древните народи. Още в предлитературното, фолклорното, начало на българското художествено слово е бил изминат пътят на формиране. На класически представи за света, на сюжети с общо човешка значимост. Траките загубиха езика си, но в жилите на българите тече и тракийска кръв. Гърнетата на славяните и прабългарите, намерени при археологически разкопки, са изпечени от груба глина, ала. В първите векове от времето на езичеството те пазят и формата на амфората. Същата, която при съприкосновението бяха струшили, но после са осъзнали изяществото и кратко, българите никога не са връзвали конете си за мраморните статуи в градовете, които превземаха. Напротив, те са донасяли в Плиска мраморни статуи и надписи, паметта на покоряваните от тях градове. Пък и в Рим коне за статуите бяха връзвали неистински варвари, а новопокръстени варвари християни, отмъщавайки на Великата блуд. Ница, от името на светци и мъченици. Преди да дойдат на Балканите, славяни и пребългари препалено дълго бяха съжителствували в Придонавието и Секитските степи, а пък майсторът на Емадар. Ския конник беше видял сходство между бога на пребългарите и тракийския конник. В апокрифен летопис от 11 век цар Слав се оказва Сетомогирен цар. Защото властвувал на територията, която още римляните наричали Сетохълмие. И като съзнание за собствено достоинство и величие е това необичайно вмъкване на описанието на Преслав и двореца на цар Симеон в Шестоднев на Йоан Екзарх. Преслав и дворецът на Симеон, ето венеца на Божието творение и самият Бог е наследник на стари и могъщи езически божества. Според Акатем Арнолдов, може би някой от съседните ни народи не притежава такъв значителен репертуар от митически песни, какъвто знае българският фолклор, а в тях българите възпяват богове, деви и герои. Съпоставени с класическите, митовете на българите могат да бъдат тълкувани и като варварски подражания, ала това няма да бъде справедливо. Скрито и като арматура, те присъствуват в предстарите. За света, за природата и обществото, за времето й. Историята. Писмени източници съобщават, че манастирът под Царевец е велика лавра с църквата, Свети Четириде. Сете мъченици в тази църква, освен другите забележителности, и тълности е и знаменитата Ивана Сенова колона с прослава на победата при Клокотница през 1230 г. В ръху гладкия мрамор около официалния надпис има и графити, а сред тях – изобралкение на Елен. Рисунъкът е свободен, обект на внимание са били рогата, които са с гъсти разклонения, докато тялото е само загатнато. Графитът е без претенции за творба на изкуството, но какво търси там, под официалния надпис в голямата царска църква? Откриваме безброй елени, изобразени по същото време в скалните манастири по поречията на Провадийска река, Русенска Лом и на Искър. Елени има върху щампите на Раилския манастир, стенописи с сцени от Страшния съд. Очевидно в многовековната наша култура еленът присъствува трайно, макар и на втори план. И поискаме ли да узнаем корените на представите за него, стигаме до мита за Рес, тракийския цар, който е загинал от ръката на Одисей пред стените на Троя. И при когото идвали елени на доброволно жертвопри. Ношение, ареалът на еленска жертва стига до се. Вероруските области, обхваща Аемала Азея, до статуетката на Еленче от Севлиевско от 7 впр. Не, до вълшебния лов на тракийския конник, до яздещата Елен Бендида и нейното продължение Вида Самовила, до многобройните еленски църкви в нашите планини. Оказа се, че еленчето от графита върху колоната е едва ли небеден роднина на великолепни творби на изкуството. Според нас цялата колона се явява модел на приемствеността на нашата култура. Покръстването приобщава окончателно българите към Европа, владетелите ни почти се отказват от предшествениците езичници, които са управлявали отвъд Дунава 515 години с остригани глава. Ви и подобно на императорите от Константинопол предявяват права над наследството на Рим, изтъквайки, че властта им идва от властта на цезарите, Борис е Михаил изпратил победоносното си оръжие, с което избил болярите, привърженици на култа към Тангра, в Рим, а цар Петър има син Роман. Заради това и владетелите от втората българска държава подчертавали пред папата в Рим приемственост. Та си сплиска и Преслав. Колоните от родостои на Умуртак в църквата, Свети 40 мъченици 4 са материалният израз на тези тежнения. Значи самата църква е замислена и съграта дена като въплъщатски е ние на строго определени държавнически идеи за приемственост и споменатата вече колона на Иван, а сен едва ли случайно е поставена в върху римски жертвеник, на който са изобразен и обичайните бичи рога, предполагат, че жертвеникът е донесен от Бълайския Никополис от Иструм. 13-вековната ни култура и история ни представя мраморната колона и някъде там, по средата, като графите еленът,
а над него са тържествените букви на славословията в чест на православния Бог и Неговия наместник, в Христа Бога верен цар и самодържец Ивана, Асен. Перо от непозната птица държи им в ръка. Е можем да го хвърлием, за нас е ясно, че не е от жар птица, иначе други преди нас отдавна да са видела и огнее. Ние е му блясък. Но то не е съвсем объйкано в едно. В най-новите изследвания в архомитологията на славяните руското петрушка е Магданоза, реализира растителния код на представите за бог Перун. Затова пролетното цвете с остри листа като емеч българит е наричат Перуника. От Перун идва названието на Пирин, а може би и на Перник. Но как петрушка и Перун и ка се свързват чак с хитър Петър? Не става дуема за алхимия, злато няма да бълес не е, само прочетохме отново хиляди фолклорн и текстове. Повече от странно е, че в коледни песни се споменава за добър и наш бог и лада стотинки Ярославна богиня, че на сватба пеят за слънчова сестра, която е щатски арка на Гърмеж. Заварените имена на реки, планини и сели щатския бил и отчасти у нас еден и непокътнати от българит е или пък промяната съответствувала на важни пространствени точки от митологията им. Безвъзвратно отминали във времето, нужни ли са ни представите за българските богове, дефи и ге? Руи? И не е ли прекалено късно да ги изравием от? Изображения, графити в РХУ КМК, стари ръкописи, от фолклорн и текстове, се фрагменти. Но ако във въображението на художник попадне яздещата Елен Фида Самовила, ако композиторът върне ритъма. На древната ни кръв във фантастичното сватбено шествие на самодивите през нощта, това, което българинът до наши дни все още беше Еселуш Александър в потайна доба, и което напомня за неистовата еста на валкириите, ще ни бъде върнато нещо, което законно ни принадлежи. Ала не толкова приложното ни съблазнява, колкото мисълта на Виктор Шкловски, че митологията не е място за разходки, тя е място за боеве. Защото цар Калоян, победителят на бойното поле и в дипломатическата война, загуб и в битката си със Свети Димитър Солунски, тази битка е му беше натръпена след смъртта, на полето на една. Вторична митология, векове иконописци изписваха името му над главата на падналия под копието на светия. Между тези, които изписваха, имаше и българи. Обичайно е въведението към една книга да бъде написано последно. Нека си признаем, че тук то беше и първото и трябваше да докаже правото и кратко да види бял свят. Очевидна е неговата фрагментарност, но и по-късно, когато основното изложение доби своя окончателен вид, този недостатък не можеше да се избегне, фрагментарността е присъщ на цялата книга. Иначе не би е могло и да бъде, тъй като трябваше да бъде поднесено популярно четиво, зад което не винаги стояха научни изследвания. Затова и текстът е отежнен с много оговорки и повторения, отправките към изследвания са сведени до възможния минимум, но за сметка на тях почти винаги се посочват източниците, от които е фактическият материал. И макар популярни четива да се пишат от край време, работата над тази книга изискваш е уме. Нието на реставратора, търпението на археолога, тем. Перамента на публициста и същевременно, и не на последно място, безстръсната преценка на изследвача. Авторът не смее и да мисли, че притежава изброените качества в достатъчна мяра, а още повече да е спазено съотношението между тях, ала като предлага български митове на читателя, несъмнено вярва, че нещо все пак е постигнато. И за да не се въведе в заблуждение читателят, необходимо е да се поясни, че твърде често ще става. Дума не за същински митове, а за отгласи от митове, за митологични образи и представи, за фрагменти, опазени в песни, обреди, легенди, приказки, изображения върху метал, камък, дърво и тъкани. При реконструирането на митологическите персонажи и разказите за тях понякога от следствието се съди за причината. За сега много от онова, което се е извършвало в дълбините на вековете и на представите и което определя мястото на изплувалия на повърхността факт, е все още неясно. И пантеон на боговете, девите и героите на българите в истинския смисъл на думата няма, но система има. Същинският митологичен образ се изгражда по записани неотдавна словесни фолклорни творби, но в тях той е и художествен образ, който се подчинява на изискванията по съответния жан и има свой живот, затова неговата достоверност трябва да се потвърди от точно датирани и локализирани изображения. И когато те липсват, остава надеждата, че не ги е открила шпа. Тулата на археолога или пък че публикуването им се бави. И най-после, за да няма недоразумения за това, какво се разбира под мит в тази книга, ще уточним, че тъй като тя е популярно четиво и схващането за него споделя популярното школско разбиране за мита като разказ за богове и герои, за сътворението на света. Осведоменият читател знае, че популярни изложения за митовете има твърде много, по-известни у нас са старогръцки легенди и митове на Н.А. Кун, митове на Йожеф Роман, е матростта на древните митове, от Здравко Петров и Цветан Стоянов. За митологични представи на българите са писали е Михаил Арнаудов, и кратко Ордан Иванов и Петър Динеков в обобщаващите си трудове върху българския фолклор.
Напоследък се появиха и ред студии на сътрудниците на Института по славяноведение и балканистика в Москва, които актуализираха позабравените вече проблеми около славянската митология, и в тях значително място е отделено и на българските примери. Особено ценни са множеств. Вото отправки към наш материал в някои от студии. Пенев Ф. Иванов и Ф. Топоров и най-вече в съвместната им монография «Изследвания в областта». На славянските древности. На дневен ред бяха поставени и въпросите на тракийската митология и преди всичко ще споменем траките на К. Е. Михайлов, тъй като интерпретацията на тракийския материал тук е почти по неговата книга. Съществен тласък пък към чисто българската проблематика дадоха новите находки, или пък новите тълкувания, на паметници от Плиска, Емадара, Преслав и Царевград Търнов, както и крупната монография на Станчо Ваклинов, формиране на старобългарската култура, пропуск ще бъде, ако не прибавим и поетика на мита на Е. М. Емеритински, посветена на общите проблеми на митотворчеството и митологиите на Стария свят, съставена от очерци за 10-те най-известни древни митологии. Там, където става дума за митове, няма автори, за сметка на автора остават поорешките и пропуските. Нека читателят бъде милостив, защото всяко истинско пътуване по непознати земи е свързано с риск, още повече, когато то е едно пътуване в света. На прадедите, в отвъд, което се е превърнало в свят. На натрупани ценности. Втори, изфорите е. Троянската война на българите. Средновековни летописци съобщават, че българите знаели за Троянската война. Подолу превеждаме един любопитен отказ от хрониката на Роберт Дюклари за завладяването на Цариград. Влахът, става дума за цар Калоян, БМ, и куманите изпратиха добри заложници в стана на императора, докато сеньор Пиер Дюбрашо се върне. Тогава сеньор Пиер отиде с 4 рицари, като се качи на голям кон, като приближи стана на власите и Иван Влахът научи, че той идва, отиде с влашки първенци да го посрещне. Поздрави го с добре дошъл и го гледаха много трудно, понеже той беше много висок. Говориха за разни работи и те. Му казаха, сеньоре, ние се очудваме много на вашето го. Лямо юначество, чудим се какво търсите в тази страна вие, които сте от толкова далечни земи и сте дошли да завоювате земя. Нямате ли си, мука? Заха, земя във вашата страна, от която да се препитавате. Сеньор Пиер отговори, е, не сте ли чували как великата Троя бе разрушена и чрез каква хитрост? Е, да, казаха Влахът и куманите, ние сме чували да се разправя това повече от другите. От продължението на разказа става ясно, че българи и латинци в този разговор държали да изя. Вят неначетеността си в древната история на елините, а правото си да участвуват наравно с гърците при разпределбата на наследството на Троя. Съвременник на походите на Симеон към Новия Рим, Конзвезда, Сетантинопол, е един превод на разказ за Троянската. Война, в която войните на Ахил са българи и женарица Хусетокда Енрамидонеса, Нине Болгаре и Унно. От думите на цар Калоян в диалога с латинците се вижда, че българите знаели повече от другите, но какво поточно, не ни е известно. Днес притежаваме преписи на разказа, известен под името Троянска притча, достояние и цялата византийска цивилизация, дял в която имат и българите. И ако Хамлет в митичната тъмна Дания има право да пита, защо плаче за Хекуба? Каква му е на него Хекуба, ние не сме толкова далече от Троя и гибелта на тракиеца Рес берите коне ни задължава. Случаят, Рес, в Илиада, вероятно е късна вставка в поемата, от седми в Прън, е, наложен на последните певци от тогавашната политическа обстановка на Балканите, но огромните селищни могили в Тракия и разрушенията от войни, които пазят в пластовете си, показват, че Троя е само частен случай, подбран от поети и изведен до образец. Напоследък все по-обосновано се налага тезата за прием. Ственост на културата по нашите земи, тя е в осно. Вата на книгата на Богомил Нонев, Откриване на неочакваното. Откритията са неочаквани не само за публициста, срещнал се с онова, което е още във фондохранилищата на нашите музеи, но и за специалистите, защото става дума за цивилизация по нашите земи, чието измерения понякога изглеждат невероятни. Откритите през 1972 година предмети в Златния некропол край Варна от 3500 кпрне са най-древните златни изделия в света. Ние, българите, сме страна в Троянската война. Старобългарският преводач Ия, Троянската притча, е нарекал Юнона, Минерва и Венера, видил урочици, Ифигения е цветана и нея принасят в жертва, защото юнаците на цара Гамемнон убили кошутата на вилата и пророчица госпожа Фереша, която властвуваше на ветровете и на морските вълни. Когато трябва да преведат, книжовниците ни се досещат, че богините са били пророчици, а героите – юнаци, но с митовете те са воювали по най-жестокия начин, като са ги премълчали. Мирен диалог с старите вярвания не е имало безмилостният бо. Рисе Михал, кумът Архангел, е дал добър пример, като е ослепил и собствения си син Владимир Отстъпника. И само в Анатемия е съхранено по някое оскъдно сведение, както е в 42-то проклятие в Борнловия синодик, на онези, които на 24-я ден от месец юни, на рождеството на Йоан Кръстител, извършват влахувания и влачене на пло.
Дове и подобни на езическа служба таинства се вършат през тази нощ, анатема. Показателно е, че след пламенната история на Паисий Хилендарски се появява още една. Историята на Спиридон Габровски, послеслов към Средтел на спозоваването на митически царе, Колат, Лада, Перун и Дъра, напомнящи славянските богове. Тя не е преписвана, както Пансиевата, Спиридон Габровски останал неразбран от съвременниците си и само от тях. А тя именно се явява закономерният преход от средновековното съзнание към новото, тя не зове за бунт. И се програма за бъдещето, тя е са. Муравно сметка на изминалите векове в историята на българите. Накратко, история славяно-българская е въведение към възраждането, а историята на Ярусхимонах Спиридон Габровски е отличи новековието. Ще припомним, че по негово време се осъществява преселването на част от монасите на Света гора в манастирите на Емолдавня, като българи и власи пътуват в отделни кораби, за да видим в това, а заедно с това и в историята на Спиридон, отдалечаването и откъсването от фенерското православие и връщане към корените. Ярусхимонах Спиридон Габровски също получава, българино, знай своя род и език, опирайки се на уразличителните белезе и на народностната ни култура, но за Паисий българите са преселници от Волга, а за Спиридон те са наследници от Болт, комуто като на Бог и досега пеят пеши. Приемник на идеите на Спиридон Габровски е Георги Раковски, който сам е стигнал до мисълта, че митовете са онова поле от народната култура, където звънят мечове. След освобождението трудно. Го разбираха, ревизираха мнението му за отделни песни, упрекваха го в мистификации, но познавайки неистовия му патриотизъм, бяха готови да го извинят пред потомците. Неотдавна изследвани на селавянските древности поставиха въпроса за реабилитация на един текст у Раковски, който най-често беше сочен като мистификация, пирода злата пред перунелята. И Богу се моли. От 168 на излезлия през 1859 година в Одеса, показалец как да се издирват чертите на нашето старо битие. Светлината на балканските варианти на обредните песни за дъжд, и особено на албанските, цитираният от Раковски Перун не изглежда необичаен. Той дори подсказва, че именно през възраждането безвъзвратно се изгубват и изтриват от народната памет като излишни вече ритмически песни. Все пак истина е, че Раковски е духовният баща на най-голямата фолклорна мистификация в света, Веда Словена. В нашата наука вече се постави въпросът за закономерността на появата и кратко, Стефан Верковнч и Иван Гологанов изпълняваха поръката на едно обещество, заразено в митологизъм от Раковски и самоблизкото освобождение попречило на тези десетки хиляди редове да останат в активния културен фонд на нацията. Повече от 100 години ни делят от делото на Раковски, а в оценката за него не е настъпила промяна. Всъщност, само желание да съперничим духов, но на Елада и да се бронираме срещу идеите на панелинизма ни бяха тласкали Раковски към мито. Логията. И ако етимологическите му обяснения са неиздържани, то твърдението му, че българите притежават свои митове, е вярно. И не става дума за отделни детайли, а за вярната посока на неговите търсения. Раковски добре е познавал обичаите и вярванията на балканджиите от източния Балкан, защото самият му род е от Еркеч. Фолклорът на селищата от този край и до ден днешен е богат на митологически персонаж. Че този персонаж съществувал в своя система на фолклорно, обредно, ниво, показва коледният песенен цикъл от село Аспарухово, Ваненско. Село Аспарухово е уникален паметник на традиционната материална и духовна култура на Бълга. Риц. То се споменава още през 13 век под името Овчага, притежава изключително богата обередна система и около 150 обредни песни. 53 от тях са коледни. Именно те послужиха като ключ към тайната на онова, което е пръснато по стотици сборници с народни умотворения. В записването и дори осмислянето на колетния цикъл на село Аспарухово имаше в значителна степен и шанс. Археологията познава такива Чай, последните дни на разкопките на единствената ни известна стълнина на тракийски владетел със съвата донесоха надпис с името на града, който остана на дъното на язовир. На дъното на язовир остана и старата част на Аспарухово. Преди да се разпилеят неговите жители, един заслужил краевед, Димитър Златарски, комуто много дължи към чийският край, организира спасителни експедиции. Случи се така, че авторът на тези редове записа коледните песни от Тодор Иванов Радев, един българин, останал в плен на чудния свят на героите в тях, с преклонение и възхита от предните, той беше последният, чието име знаем, от една 13-вековна верига, паметта на мъжете. Персонажът на Аспаруховския коледен цикъл е многоброен, около 60 божества, митически същества и обредни лица. 16 от основните герои се срещат в по 3 песни и се разделят в 2 групи, мъжка и женска. Групата на боговете и юна. Ците, героите, съсредоточава своите фабули около Коледа, докато групата на богините и момите, девите, гравитира към Връбница, тъй се получава противопоставянето зима пролет. От своя страна групата на боговете и юнаците се дели на две – владетели, Дан Войвода, крали Марко, цар Костадин и цар, и богове, добри добър юнак, Янко Очобан, Господ и млада бога, на конто съответствуват два определени пространствени центъра – Станът Цариград и Влашка земя.
В архаичния припев, Сетанен из Господине, е отразено това съединяване и противопоставяне едновременно. Групата на богините и девите също се дели поравно. В първата са Яна, Калина, Стара Божа майка и малка мума, Апрое. Транството са организирано от град. Във втората група са Дойна, Вивда, Старата Юда, Мома, характерно за тях е, че се противопоставят на брака, т.е. Те са познатият тип, амазонки. Сетаненикът и Козвезда Ледарите в обреда като че ли встъпват като заместници на персонажи, които са отвъд. Както се вижда, твърде архаична е тази система от представи. Знаменателно е, че светците, зараслика от други краища, в този цикъл вземат съвсем слабо участие. Строгата организация на времето и пространството в текста издава пряката си връзка с едно организирано езичество от 7, 9, а съпътствуващата го митология в християнския период е продължила да съществува на фолклорно ниво. Близостта на село Аспарухово с най-изявените езически средища в Плиска и Мадара навярно не е останала без последствие. И дори беглото проучване на антропонимията, латопонимията на селището, останалите обреди, обичаи и вярвания, неговата материална култура ни дава възможност да видим в Аспарухово. Един тъй нужен модел на традиционната култура на българите. В този модел се откриват славянски елементи, тракийската прооснова на представите и прабългарски отпечатък върху обредната практика. От своя страна този факт ни подсказва, че при формирането на българските митове дял имат и трите етноса. Явно е, че езикът, на който се изграждат, е на българските славяни, значителна част от фаворите се дължи на заварените траки, докато познатите ни изображения най-често могат да се свържат с прабългарската традиция. Всъщност въпросът е много посложен и трябва да се направят редица до уточнявания, затова ще преведем накратко известното до сега за митовете и вярванията на славяни, тракъчи и прабългари. Сетомогилният цар Слав. И населих земята Кървулска, наречена българска, беше опустяла от елини преди 130 години. И наследих я с множество люде от Дунава до морето, и поставих им цар из тях, името му беше цар Слав. И този цар прочее насели села и градове. Няколко време тези люде бяха езичници. И този цар се отвори 100 могили в земята българска, тогава му дадоха име Сетомогилен цари. И в тези години имаше обилни от всичко. И имаше 100 могили в неговото царство. И то беше първият цар в българската земя и царува 119 години, Алпочина. Из български апокрифен летопис. Този летопис е наречен от първите му изследователи апокрифен, т.е. таен, скрит, но в него няма нищо, което да противоречи на официалната власт, светска и духовна. Истината е, че е таен за самите нас, много неща остават и до ден днешен непонятни, и че ключът за разчитането му се намира в българските митологични представи. А откъсът по-горе всъщност е глава първа от битието и историята на българите и тяхната книга за царете, не само солидното число на годините на първия цар Слав напомня за патриаршеската възраст на библейските царе, но и култът към него като към начинател, и спомена за Златния век. В този странен летопис няма нито една дума, принесена в жертва на изящното словесно изкуство. Сред имена и години оскъдно се мяркат трафарентни епитети, благочестив и благоверен, явно, писано от християнин, загребал от дълбините на езически. Те си представи. 9 века след него за нас това е текст, който е бил набран нормално, но след това наборът се е развързал и разсипал. На първо време можем да си обясним защо авторът му държи да уточни, че земята, на която се заселват българите, е била опразнена. За да е заселването узаконено. Но авторът държи и на още нещо, той твърди, че българите са избран народ, те идват от най-горните страни на Рим. Защото за цялото първо хилядолетие е било важно да се пази връзката с Рим, нереалния Рим, а митическия, откъдето са и цезарите, откъдето единствено могат да проистекат реалните пълномощия и на българските царе като поставени от Бога в тогавашна Европа. И защото дори елините сами се наричат румеи, а селини започват да наричат и хулят езичниците, онези, от конто християните гърци се отричат, и у нас се наблюдава нещо подобно, когато славянското племе лети към кръщение, български книги означава вече езически книги. Рим като отправна точка на българското битие е и пъпната връв при извеждането ни към историческата сцена. Както се вижда, с твърде много неща се е съобразявал анонимният автор, това е скритата от погледа на непросветения, арматура и я представите за мирозданието. Син на своята епоха, той непрекъснато защищава делото на митичния начинател цар Слав и българското присъствие на Балканите, иззема оръжието на противника и си служи с неговите доводи. Ако за гърците Византион е нов Рим, той българите идват от Рим. И дълбоко в същ. Ността си остава с езическо мислене и не може да преодолее цикличното време, затова и летописът завършва с идването на неверни и беззакойници. Ло. Диката на цикличното време е страшна, начева се нещо, гради се, за да се разруши, разрушава се, за да се обнови. И после пак. Тъй вековечният ход и ябитието остава без крайна цел. И нищо повече. Плод на ниска степен на обществено съзнание ли е това? Едва ли. Елините са притежавали същото разбиране за времето.
летописецът е нарекал царя начинател Слав. Името напомня за славяните и Преслав. Тази прак. Тика е позната, при гърците Пелопонес идва от Пелопс, а при римляните Ромул е основател на Рим. Съборът в 893 година взема решение Владимир Отстъпника да бъде отстранен от престола, а столицата да бъде преместена в Преслав. Тъй и преходът към новото било се заем, на езическата приска на българите и на Владимир Хръсът е бил противопоставен Велики Преслав на Симеон и на славяните, това вече означава християни. Цикълът започва отново. Затова летописецът бележи нов златен век и много изобилие имаше в онова време при този цар Симеон. Като ритуален малък модел на този Велик Преслав е преславен, малък Преслав, Адъл. Нава, защото в митологичните представи реката едновременно е и световно дърво, което е в средата на земята. В повест символ за авторско право Ремен Мхлет, киевският княз Светослав счита, че Преславец е средата на земята, където се стичат всички блага. И тези и ден за Преславец подкрепят изказаното от Стан Чувак. Олно в предположение, че неговите развалини се намират на Дунавския остров Пакуил Луиселаре. Слав се появява и в името на киевския княз, предпочитанията му към Преславец идват от желанието за приемственост, но за него е нужно от Юв Рим да започне. По времето Янашия летописец, или малко по-късно, друг Светослав през 1073 годината е поиска да направят за него препис от Смеоновия изборник. Изследваните на този уникален паметник на славянската култура предполагат, че той е бял взет от Преслав като плячка и е триумфирал в Константинопол наравно с короната на българските царе. После бил подарен на новопокръстените славяни от Киевска Рус. И тъй, този подарък много прилича на подарения троянски кон. Така поне са си мислили онези, шито са го подарили. Примерът с България бил пред очите, два века езическа България беше трън в очите на М. Биехея, а тя пак се съвземаше, защото системата и я мислене беше свои срещу чужди. Когато Оешо християнин, ме беше много ясна логиката ма. Двобоя свои срещу свои. Може би новопокръстени. Те, започнали да градят нещо велико, основата на славянския мир, и опиянени от това, че ги чува целият славянски род, са забравили за себе си. Дори новия Рим виждали в своите нозе, същия този изборн цар Симеон е великият между царете 4.1. Днес всичко е събрано в страница 2 на нашата история и кръхът на тези идеи от Златния век 4.4 като че ли обясним, разрушена е била старата система, на върха на която стоял Ювиги хан, а новата била още пеленаче. Но идеята за най-новия Рим, славянския, третия поред, няма да умре. Към осъществяването и кратко се е стремял първият киевски Светослав, към нея ще се стремят и понатъч. Преписвачът на Еманасиевата хроника нарича Царевград Търнов също Нов Рим, а след агонията на Константинопол тя продължава да живее чрез брака на една представителка на византийския императорски двор София Палеолог с руския велик княз Иван III през 1471 г. През 1512 година монахът Филотий ще напише, обръщайки се към господаря си великият княз Василий III, 2. Рима са паднали вече, но третият сега стои здраво, а четвърти няма да има. Звезда, звезда наистина изборника на Симеон Велики много прилича на троянския кон. Хватката е стара, и от оя. Лът няма да успее, защото вместо врагове от него вятър бух в Киев ще изскочат на бял свят съчиненията на литературата посредница, както пределно скромно и не съвсем точно определят старобългарската литература. В изборника има и четива за избраници, има се предвид Симеон и като върховен жрец, и когато трябва да се нарисуват знаците на зодиака, противно на традицията близнаците не са двойка мъже, а мъж и жена. Тъй, че системата е същата и не е същата, тя е вече приспособена за друго, не гръцко, мислене, а това приспособяване еш отчасти неутрализиране. Велики Преслав престава да съще. Ствува като център на политически и духовен живот. Цялото понататъчно съществуване и реализиране. На славянството показва, че за един значителен период от време за славяните Преслав е онова, което е Рим за римляни Шромеи. Преславският събор от 893 година е първият акт. А едно ново облаюн ня славянски Рим. За наклонена черта него свидетел, ствува черноризец храбър за буквите. Съборът е отрицание на старото и по-рано смятаха решенията му за триумф на славянското начало, като имаха предвид главно налагането едно на единен език на базата на езика на българските славяни. Анима и от тогава започва, и то с един държавен акт, да функ. Сионира единна система на комуникация и представи. Та археолозите твърдят, че векове преди да дойдат тук, на Балканите, пребългари и славяни са съжител, ствувал дълго заедно и са засвидетелствувани процеси на взаимопроикване. Пребългарски са думите хан и бисер, и суетен, и книгай, все думи от високия стил и от живота на върхушката. А как е? При гранчарите, ковачите, изидарите, строили Приска и Преслав. Пребългарин или славянин по потекло е оня Георги от разказа «Чудото с българина». А може би е романизуван тракиец? Не е все. Едно, но явно е, че от 9 век и дори по-рано всичко се превежда на езика на българските славяни.
Бог и Господ, цар и воевода са славянски, думите имат свой живот, те се променят и именно тук, в Преслав, тези общи за лекуйката на всички славянски езици думи придобиват онова значение, което ще остане на книга и за векове. А в какво са вярвали славяните в тяхната природна, ние почти не знаем. Сведенията са оскъдни, далече са били от центровете на средиземноморската цивилизация. Едно от най-ранните известия за техните вярвания, и то за южните славяни, е от първата половина на 6-ти в от Прокопий Кесарийски. Така те смятат, че само един бог, създателят на мълнията, е единствен господар на всичко, и му принасят в жертва наклонена черта волове и всякакви други животни. При все това те почитат и реки, и нимфи, и други някои божества. 14 както се вижда, става дума за Мсогобожана е и върховен бог на мълнията, но едва ли това е. Един изграден пантеон по подобие на гръцкия Олимп. Изследваните привеждат като аргумент различните наименования на богове на източните на западните славяни. Йордан Иванов смята, че християнството гне заварило още в стадия на анмистично изол. Еморфно схващане на света и явленията заедно с зачетен от антропоморфно божества. Лака, според същия автор, старобългарската едно ми едно толонч, па система от преди приемането на християнството се била достигнала до една развита генеалогия на своите божества, каквато забелязваме яб. У старите гърци. При източните, славяни, конто, се покръстват лай. Късно, почти в края на първото хилядолетие, има опитно административен път да се създаде езически пантеон. Според летописен разказ през 980 година киевският княз Владимир събрал на един от хълмовете и Киев кумирите на Перун, Велес, Даш, Дбелга, Хорс, Стънбок и Емокош. Този акт не дал очакваните резултати, може би поради това, че и всички посочени богове са били почитани от просто людието, затова няколко години по-късно той приел християнството. От повест Времеш Хлед при веждаме един красноречив отказ за акта на покръстването, Яко Юриде, Юниас, Владимир, В.М., Повел 1, Кумири изпровръщи, Овмисъщн, Адрупия огнем штредати. Перуна, же повела тръмвязът и конвшках, Босто и влещи с гори по Борбчево на ручей, 12-те мужа пристави тетн жезлем. И тъй, едни от, и дорите изсекли, други, изгорили, а наклонена черта Перун, като върховно божество, отдали ия поруга на не, 12 мъже с жезли го биели не защото дървото чувствувало, а за да приеме божеството възмездие от хората, вчера чеше ма ермалък от человък, а днес порутаема. И плакали езичниците, като гледали всичко това. А на другия ден всички езичници влезли във водите на Днепър и стояли там във вода до шия или гърди, а попове се молели. Опиталите да се отклонят гонели акнстада в реката, заплашвайки ги със смърт. Но с този акт на покръстване езичеството не престанало да съществува и до днес в фолклора на източните славяни са оцелели представи за Перун и Ярнл, за Волос и Купала, в най-нови изследвания върху славянските древност, на основата на етнографски и фолклорни данни, исторически вести и археологически находки, с многобройни отправки в сходни традиции успешно се реконструират основни персонажи и фабури в славянската митология. Същевременно беше обърнато Шмамие на Ярмалъката. Нар, низша митология, като се доказа, че с рязка граница между низша и висша митология и съществува. Откриват се и следи от шамански представи в епическата традиция на Киевска Рус, при това става дума за Боян от Слово Ополко и Гореве, като се свързва с легендарния Боян от българската история. Западните и особено прибалтийските славяни със сигурност са имали свои богове. Такъв е бил Свентовод, светилище на когото имало на остров Рюген. Радогост бил бог на лютничите и на чехите, Триклав, на поморените, богиня Сива, на полапските славяни, морена на чехите. Пленен бог на сърбите вероятно е бил Дабог. Има и други сведения, ала почти всички, изследвали въпроса за бого. Вете на славяните се отнасят предпазливо към тях. В някои от хрониките, подражавайки на ранните християнски отци, авторите споменават имена на езически богове на славяните и това прави сведенията им съмнителни, например в Лада виждат един недоразбран припев в песни. При всичката си популярност в литературата ру. Салките се оказаха в края на краищата заети от гръко-римеката цивилизация, свързани с римския празник на мъртвите, розалиите. Южнославянско толем съответствие и българското са самодивните самовилните. Първоначално до тях се отнасяла една добавка към слово на Григорий Богослов, сетероруским пракушис от 14 ек, тъмъже богама требел кладут и творят и словенсек шиес джакланяет, я, еднола, м 41 емокуш, дива, перуил, харсу, родов. Рожатич, ушремаш берек няма звезда на Ереплуто. По акуфнишата митология има известни сходства, то от досега изброените имена на божества при славяните само името на Перун се среща у българите. Може би е прав Йордан Иванов, че при идването си по Балканите славяните са били в преход към антропоморфизъм и едва тук божествата милиметри получават имена, заети от практиката на завареното население или пък получени в самостоятелния път на развитие. А ако това не е така, ще трябва да отдадем и равно на онези, които смятат, че споменавани
Те в руските хроники от 11, 12 век славянски богове са стояли в оригинали и естеробългарската литература и само са били допълвани с оглед на вярванията в Киевска Рус. И тъкмо при приноса на славяните във формирането на българските митове словото играе значителна роля. Проявите на славянския скотпи бог, Влас, Волос, присъствуват закодирано дори в билината за двубоя между Иля Муромец и Соловей Разбойник. Соловей се тълкува като анаграма на Волос. По силата на същата логика ще открием Влас в името на първоначнателя Светомогилния цар Слав и във Велики Преслав. Земята на цар Слав е отвъд Дунава, а отвъд, точно обратно, тя е на Влас и е влашка земя. Закодирането чрез анаграма, разместване на звукове и срички в една дума, е познато и при други митологии е Еш Уистем. При българите със сигурност го откриваме и при Дива Вида. Славянските елементи в митовете леко са се включвали или са поемали в себе си внушенията на заварената традиция, защото тя е също индоевропейска. Но че митологията на българите от Райо е престанала да бъде универсална и разбираема за всички славяни, те, добила е специфични български черти, и показва встъпителният пасаж на Слово Ополко и Гореве, където се начева спор с Боян, внукия бог Волос и Славей на старото време, противопосетаря се една традиция на друга. В присъствието на Боян виждат и проява на българската традиция на епическия запев, и доколкото е замесен и Влас, очевидно става дума и за митология. Задоволихме се с посочването на най-общи неща, тъй като много са спорните моменти, пък и за славянските елементи във вярванията на българите все още малко е направено. Но и така е ясно, че за един значителен период именно чрез Преслав славянството се изявява най-мощно при съприкосновението си с старите цивилизации на Рим и Гърция. Разбираема е и позицията и англичанина Кенет Кларк в телевизионните серии и в книгата «Цивилизацията». Въпреки всички уговорки той видя британските уст. Рови в центъра на своята цивилизация. За славяни. Те не стана дума, те се оказаха вън от полезрението, а споменеше ли за тях, щяха да се мярнат руините на Велики Преслав. Така неговата цивилизация. Създадена по изискванията все пак на една масова култура и не завиеш му от неговите благородни намерения, реализира цели, които понякога са твърде далеч от наслаждението на съвременния интелектуалец от културното наследство на миналото. Всъщност. Не ни ли подсеща това за още ред неща? Дядо Трак. И последният за Маи. Село Аспарухово, в източния Балкан, все още разказват, че скаристите за Беривелча, Лелино Буча и Кръстота носят имена на моми, конто змейове са грабнали от хорото. И че това се случило твърде отдавна. Когато човекът измислил пушката, змейовете се изпокрили. Отначало те по. Питали, чакайте, братя. Първо гърми и тогава убива, или първо убива и тогава гърми? Хората им отговорили, първо убива и тогава гърми. И змейовете се изпокрили. Така неузнаваемо променен, у нас, наживо, достига и нашето време основният мит и старите индоевропейци, борбата на грамовържеца и неговия противник змея. Но това е и неговият край. Краят. Идва и е защото пушката гърми, а защото са разменени местата между причина и следствие, първо убива и после гърми, т.е. разрушена е цялата система от представи. Тук има и парадокс, самата митология не е изградена върху едно строго логическо мислене, разглеждате дори като плод на предлогичното, но зарезът на боговете идва закономерно и естествено тогава, когато духовният мир на човека утвърждава причинно-следствените връзки. Това е и оръжието, което убива змейовете. Мотивът, последният, надхитреният или низвергнатият, змей, е широко разпространен у българите. Намираме го и в една приказка, обнародвана от Цани Гинчев през 1868 година в СП, общ труд, което излиза в Болград. Тя носи необичайното заглавие, дядо Трак и последният змей. Името Язме. Еборецът дядо Трак е безспорно свързано с траките, те е етноним. Макар то да изглежда мистифицирано, не е известно противниците на митологическата школа да са го отхвърлили дори в периода на най-голям скепсис към българските митове, когато професор Иван Шчманов с голяма обич към възрождене цели със статията си «Тракийската теория на Цаня Гинчев». Не само на времето тази теория е изглежда лаизмислица, но и сега в академичната история на българската литература тя е оценена повърхностно като наивна и научно необоснована. Напоследък. Все повече изследвания потвърждават изказаната от Цани Гинчев мисъл, че траките не са изчезнали без следно, а са пи оставили едно значително духовно наследство, което се явява и циклоската основа на традиционната ни духовна култура. И най-вече митовете, разказани със славянски думи, те дължат фаборите си на заварените траки. Основният поминък на българите е земеделието. Археолозите са установили, че основните земеделски сечива са унаследени от завареното население. Славяни и пребългари са били длъжни да се съобразяват с промените в земеделския календар. Тук те освоили нови култури, които по-рано не им били известни. Отглеждайки лозата, те заели и косера, а заедно с това и зарезан.
Както това показа Михаил Арнолдов в своите студии, значителна част от обредите и празниците си дължим на едно общо балканско наследство, оставено от траки, елини и римляни. Всъщност тям дължим системата от календарни обреди и свързаните с тях вярвания, кукери и русалии, нестинари и палелни, герман и пеперуда и дъра. Някои предполагат присъствието на траките в нашите земи още от 5-то хилядолетие преди новата ера. Изглежда пресилено, но не е изключено, затова сме длъжни да се вглеждаме по-внимателно в преисторическите култури. От земите на траките са тайнствените на тне и деограмно от Караново и Градешница, тук е златният некропол Кран Варна, от който са най-старите златни изделия в света. Времето се плаши от пирамидите край Нил, но се изме. Рими с тях се изправят многобройни серишни могили по нашите земи. И след като археолозите извадят на слънце тайните им, преисторията па нашите. Предшественици ще стане история, яйц полярните изложения на историята на траките започват с казаното за тях от Херодот, тракийският народ след индокитайския е най-голям от всички народи. От него тръгва и разпространеното и днес мнение за необичайните нрави на този народ, който оплаквал новородените, че ще се мъчат много на този свят, а се радвал на смъртта. Че култът към мъртвите е бил отличителен за траките, личи от многобройните погребални могили в Мизия и Тракия, от гробниците в Казанлък и Стрелча. За най-важното, боговете на траките, Херодот пише само две изречения, от боговете почитат само Арес, Дионис и Артемда. Отделно от народа царете почитат Хермес повече от всички богове, кълнат се само в неговото име и изкарват от него своя произход. Безброй пъти са тълкувани тези оскъдни вести, приемани с доуточнявания или отхвърляни категорично. Нямаме основание да се съмняваме в добросъвестността на бащата на историята, както още древните са наричали Херодот, нито пък близост. Тадо Тракиге може да доведе до случайни заблуди. Видно е, че за разлика от пантеона на скитите тракийският пантеон е почти класически, той е един малък олимп, сведен до индоевропейока Троада, баща, майка и две божествени деца. Противоречието между известието на Херодот и култа към единствения тракийски конник може да бъде снето, ако приемем, че тракийското общество е преминало от политеизъм към монотеизъм, но тъй като в процеса на интеграция на многобройните племена в една могъща държава се намесва Рим, култът към добрия бог Херос не е станал държавен култ и останал да битува почти на фолклорно ниво. Това обяснява силния акцент върху връзката му с култа към предните. Чужди богове и мотиви има във всяка митология. Рим дори е изработил специален ритуал за приобщаването им. Когато става дума за контакти с отвъдно. То при баяния и гадания, чуждите вещици са предпочитаните, тям повече се вярва. Древните елини пазят спомен за това, че Арес и Диони са тракийски богове, тяхната дива, необуздана, първично силна природа трудно се е съгласувала с светлия Олимп. Дионис така и не изкачил тази планина, предпочитайки долините и нощните вакхапалии, а също така низините и Илепса. Арес бил необходим, затова го почитали какъвто им трябва, а го обичали какъвто е, те е, не го долюбвали, за воинствуващите тракийски племена Бен следвало да е най-тъчелият и да играе ролята на върховен бог. Колкото до примитивната тракийска природа на Дионис, тя се оказва басня, защото траките никога не са го празнували разюздано. Отдавна се спори дали той е пришелец. Името му е открито на емикийски табличка, това отвежда към самата Гърция, и напоследък се оказва, че в тях се четат и други палеобалкански имена, тъй че тракийското му поданство в гръцкия пантеон остава в сила. За траките е също така характерно привличането на чужди богове. Едва ли само под влияние на елинизацията на тракийската върхушка името Иабея и Дида често бива заменяно в оброчните плочки с Артемида. Бенда е била не само ловджийка като Артемида, но и покровителка на брака като Хера, воинствуваща като Атина, дори е била схващана като кибела в ролята на великата богиня майка. В Атина през Вифир. Пае е бил учреден култ към Бендида и Ихмалохрам и нейно име, Бендейон с нейна статуя. Храмът бил свързан с старо светилище на нимфите, което дава основание на Михайлов да предположи, че в същинска Тракия нимфите и Бендида са имали общи черти. В оброчните плочки Бендида е представена в два коиографски типа. В първия тип тя задишко ми язди елен, в едната ръка държи лък, с другата посяга да вземе стрела от колчая и я гърба. Съпровожда се от куче, което преследва глиган. Изследваните отбелязват, че нейният лов твърде много прилича на вълшебния лов на тракийския конник. Вторият иконографски тип мия представя права, в тракийски бутуши, с лък и колчан. Познат е релеф, в който косата и кратко е украсена с лунен сърп, до нея, глиган, захапан от куче, на дърто. В известния копенхагенски релеф, намерен в Пирея и датиран точно от 329 г. тя е в компанията на брадът мъж, пред тях са двама адарантн, те заеместват върволица звезда от мъже, участници в посветителен обред, който е под нейно покровителство, а в горния ляв ъгъл са Хермес, слуга на изобилието, трите нимфи и Пан. Брадатият мъж е тракийският бог Делоптес и името му може да се тълкува като любимец или любовник на майката земя като богиня.
И в тази брачна двойка виждат проява на двойката богинята майка и синът любовник, но докато при древните гърци синът е все още божествено дете звезда 4, то при траките той е действен съпруг и идеята за сина любовник се развива до образа на бога бяща. Изразител на тези представи единствен е тракийският цар и повелител и в ролята на земен любовник на великата богиня приема божественото на чало, а бракът му с нея има за цел да възобнови при родния цикъл. Що се отнася до Хермес, функциите му в гръцкия Олимп са толкова много, че все някои от тях ще да са съвпаднали с характера на подобно божество на тракийските царе. При гърците и римляните, Конто го припознали за бог на търговията и го нарекли Меркурий, той е бил вестоносецът на Олимп. Отначало бил покровител на стадата, затова от земите на траките са познати няколко бронзови статуйки на Хермесе с дач на Овен. Фомир той е посланик на боговете и водач на мъртвите души към отвъдния свят, Психопомп. Освен това е покровител на пътниците и пазител на пътищата. На кръстовища и входни врати стояли херми, каменни стълбове, които завършвали с глава на Хермес като брада звезда възрастен мъж. И у пътищата се покоряват само на дръзките и хитри одисеевци, затова Хермес станал покровител и на търговията, измамата и дори бил бог на кръците. Отношение към тракийските вярвания има и функцията на Хермес като покровител на юношест. Вото и обредите посвещения на юношите. Отличите. Лен атрибут на Хермес са крилатите сандали и каду. Деята, която е жезъл с две вплетени змии, подарена му от Аполон. Още пеленаче, богът Стрец избягал от люлката и откраднал кръвите на Аполон, а после, за да се помирят, дарил слънчевия бог с лира. В замяна получил орехов бастун, който примирявал врагове и пряко оказва неговата роля на посредник. Веднъж Хермес го хвърлил между две борещи се змии, които се помирили и дружно се обвили около бастуна. Сам Херодот споменава и за други богове на траките като Плейстор и Зелмоксис. Има сведения за култ към Зевс и Хера още от преди римската епоха, Яо през нея особено популярно е изображението им заедно с трите нимфи и ги показва като божества речители и покровители на извори. Вождове на тръките по Долна Марица били жреци на Хера. До нас е достигнало любопитното известие, че веднъж един от техните вождове и жреци, някой си Косингас, събрал много и големи дървени стълби и ги съединил една с друга, като се готвил да се качи на небето, за да се оплаче на Хера, че траките не му се подчинява. Ли. В релефа от Басарбово, Русенско, Хера подобно на Диана е ездачка на сърна. Почитани били още Аполон и Асклепий. Но сам Аполон при гърците има малоазийски происход. В Троянската война заедно с Афродита, Артемида и Арес помага на троянците. И доколкото в Мала Азия е имало племена, преселени от земите на траките, ще да са прави онези, които в глинен модел от Банат виждат доказателство за неговия местен балкански происход. Моделът е от края на второто хилядолетие при Е и ни представя триколка, карана от птици, возеща човешка фигура. Това е същата идея, позната ни от мита за хинерборейския Аполон, който есен навозена от лебеди кола заминава на север, към митичната земя на хиперборейците, за да се върне на пролет. Важни са моментите на шаманизъм в култа към Аполон и особено в известното негово светилище, в което жрицата Пития гадае. Най-същественият мит, свързан с името му, е борбата между Аполон и змея Питон, която има и коомогоничен характер и Аполон е органи. Зиращото слънчево начало. Асклепий е божество на здравето, особено тачен при многобройните минерални извори. Втори по брочните плочки на траките той. Представен по гръцки, брадът мъж стояга, около пол се вие змия. Негов символ е яйцето и доскоро при извора на глава Панега са оставили яйца за здраве, а там е имало оброчище на Асклентн. Но още в 3 век преди новата ера се появяват първите оброчни плочки на тракийския херое. Четвърти са от Ярна и по една от тях епитетът му Ехсрос и Ерко. Това отвежда към балтийския Перкуяс като име Пагръмовержеца, към славянския Перуна, аячримския Юпитер, и все пак в култа към тракийския Ехсрос има нещо специфично тракийско. Зт. Пътника, видял неговите светилища по нашите земи, всеки хубав като родината ни е пазен от този сгранен конник ловец. Там, където тече буен извор, или около пещерите, на скалните забери ще открием, полукръглите ниши или отломък от оброчна плочка. Понякога мраморът пази още червена ритуална боя. Намерени са над 2000 плочки, но пито изображенията по тях, пито надписите могат напълно да изяснят характера на Хероса, макар всички да са съгласни, че той изразява същностни черти на тракийските вярвания. Така се получава, че дори се каше зримият образ на тракийския народностен дух. Светилищата му обикновено били опоследявани от скални църкви и манастири и за непосветения в наши дни е трудно да отдели кои от нишите са зама еморните плочки на Хероса, кои са предназначени за християнските икони. Познати са три икопографски типа. В първия тон язди спокойно, а пред него има дърво, на което се вие змия, под дървото – олтар. В ръката си конникът държи жертвена паница и оче. Видно той извършва някакъв обред. Вторият тини. Ю представи като вълшебен ловец, а третият, Хероса ю връща от лов и в ръка носи своя лов, най-често сърма.
Придружава го куче, зад него има мъж, който държи опашката на коня, и една-две жени. Общото в този три типа е изявата на функциите на Хероса като божество покровител на природата, вегетацията и животинския свят, подчертана е връзката му с Угнат. Надписите на молителите, които се обе. Ръщат към него, да уточняват правата му и като покровител на войници, пастири, търговци и прочее, т.е. тракийският конник е един всемогъщ бог. Съперник на тракийския конник през късоримската епоха се явява иранският Митра. Изображенията им дори са сходни, само че пришелецът има определено слънчев характер. Всъщност присъствието на ирански елементи в представите на траките не бива да ни очудва, тапали пътят на Дари и Ксеркс минавал през Тракия, а скитите, с които траките имат твърде много общи неща, също чака са почерпили от иранския духовен мир. И сега е трудно да се определи кос от знаменитите изображения на Еления Секитско, кое е иранско, кое е тракийско. През римската епоха траките изпитали мощното влияние на римските богове, почитали Юпитер, Юнона и Минерва, Меркурий. От Египет дошли Изида и Серанис, от Мала Азия, Кибела. Като имаме предвид и тяхната рас. Покъсаност на отделни племена преди идването Парим, става още и очевидия голямата изтрута на култове и митове на нашите земи преди налагането на християнството. Поживият спомен за тях все още се пазел, имало е скрита съпротива срещу отхвърлянето на старите отчески богове и било тайно, било като преживелици, романизувани и еленизирана на траки Помпелих с Руса, Хермес Меркурни, Бснида, Аполон Диомис. А как християните оценявали и спорили с езическите митове, личи от диалозите на Пстокесарии, едно от загадъчните произведения на раннонзантниската книжнина, което е било преведено през Златния век, но времето на Симеон. В превод на старобългарски играта на думи отпада, но все пак българинът от екс век е имал представа за боговете звезда, а древните гърци, като им вярваха, те, езичниците, бъма, се покланяха и с на бога, но и я пепелта от жертвоприношението на сълцеубнеца и обезчестеля на бръка на собствените си чада, сгнил в гроба си прикри. Тяпте. Не само топа, но безбожниците и безраз. Съдните превърнаха в богове и неговите деца, Феремопол Хермес, който я може да бъде превърнат в нещо по-добро и се е разсипал и я прах, в Кипър Венера, която лежи вторкато в гроб, в Тракия Арес, който е назован по проклятието. А в Кавказските планини Кронос, или по-скоро Магаре, бил почитан от магаретата, той надавал викове и се надувал срещу самите езичници. В Тива бил почитан Дионисий, неизцелима и вонеща болест за душата. И тялото на онези, които го почитали. Както се вижда, защитниците на новата християнска вяра съвсем не чли хрисими и акогонения. Та срещу християните гриримските императори са в по-голямата си част украсените мемуари на победителите, повсеместно разрушените тракийски светилища, у нас говорят за една безмилостна война, в която и изкуството и амалки и велики майстори не е било пощадено. Боговете от мрамор били потрошени. Не тъй леко обаче на християнските отци се отдало да се справят със словото. Боговете, героите и девите избягали от своите светилища, заселили. Приказките, легендите. Те и преди това били въз. Пявани в песни, сега песните останали единствените славословля за тях. През цялото средновековие и у нас са воювали с тези песни, алата се оказали жилава трева, фрагментите от митове заживявали свой живот. Тъй някои виждат тракийския конник ту като Свети Георги, ту като добрия юнак добри, ту като крали Марко. Но и за безсмъртните има смърт. По времето, когато човекът изобретил огнестрелното оръжие и змейовете изчезнали, свършило времето и за крали Марко. Отначало не вярвал, гръмнал се в ръката и се ранил. Видяло му се подло, времето на юнаците било свършило, затова убил Шарколия и себе си. Има и други варианти, те са свързани с идването на турците и с идеята за ново възкръсване и я героя. Зарезът и я боговете съблазнява както проро. Ци, така и шарлатани. Но когато Цани Гинчев е посегнал кем мита за последния змей, всъщност той е имал предвид последния спомен за траките, за дядо Трак, той е имал щастливия час да предскаже, че Пиера Ю или Кълно ще видим и в траките свои предни, а пас, като законни наследници. Танга. Синьото небе. Върховният бог на прабългарите е бил Тангра. Освен като синьо небе, он е бил схващан като слънце, и като светлина, и като герой. Всъщност Тангра е единственият бог на българите, чието име ни е документирано в надпис от Мадара. Дали това случи единобожне? И не е ли твърде абстрактна представата с а него, като имаме предвид, че социалната структура, която го е породила, е таборният етап на номадизма. Необичайна за сегашния ни начин на живот е тази конна цивилизация, векове придвижваща се в историята и в степите от Азия към Европа. Тя има историческа памет за себе си, българите са и Унно, смъртта на Борис Михал, последният езичник и първият християнин от българските владетели, е в годината 6415-907, Ндик 14, но покръстването е станало в година е Тбехн, т.е. По пребългарското летоброене това е годината на кучето. Те имат именник на хановете, ем оставят каеменни летописи за делата си, в това отношение в Европа съперник им е само всемогъщият Рим. И
всичко това няма да ни изглежда толкова странно. Ако престанем да ги виждаме през очите на византийските летописци като обичайните варвари. Но Тангра у норките е бил иститлата кан. Смя. Та се, че това идва от посетнешното сливане на култа към Тангра с култа към вождовете. Затова и релефът Памадара може да бъде едновременно както. И сцена, възхваляваща и портретуваща хана, така и Тангра, богът небе и епическият герой-конник със своето небесно куче помощник. Като проява на култа към Тангра в аспекта на слънчево божество се тълкуват амулетите, изобразяващи конник или кои с човешка глава. За първите категорично е изказано. Становището, че са символи на Тангра, докато вторият тип има паралел в една сибирска легенда, коя. То разказва, как слънчевият кон се възнася към небето, възседнат от човешка глава. Този примитив има основание и в една друга практика на прабългарите да изобразяват част от човешко тяло вместо самото тяло, както е в изображенията на крак в графитите на Преслав, Плиска и Амурфатлар. Запре. Клонение пред слънцето свидетелствува и Теофил Актохридски в житието на тивериополските мъченици, те, българите, БМ, не знаели Христовото име, служили на секитското безумие, както на слън. Цето, така и на луната и на другите звезди, а някои пък принасяли жертва и на кучета. Много вероятно е Теофил Актохридски през 11 век да използва някои фолклорни източници, нар предания за старите езически обреди. Напоследък обект на изследвания върху култа към слънцето при българите станаха многобройния графити от Преслав и Плиска. На западната крепостна стена на Плиска е представена ловна сцена. Елен бяга наляво и ловец конник го преследва с копие. Над тази сцена е очертан антропоморфен образ на слънцето. Върху керемида от Преслав пък виждаме конник, чиято глава е самото слънце. Тези две изображения имат своите точни съответствия в българските коледни песни. По всяка вероятност графитите са дело на мъже, затова е естествено сцените и образите да са почерпани от познатия им коледен цикъл. Специално внимание заслужава антропоеморфното изображение по слънцето върху тухла, намигна при западната порта в Плиска. И е лицето. Л. От очи, клепки, нос и брада, разположени в К. Теорично очертан квадрат, вписан в кръг. Подобен род вписвания на квадрат в кръг, и по-рядко обратното, отразява представите за структурата на събъста, на кръга съответствува земята, а на квадрата и Ом звезда. Течи представи са били известни в древността и до европейските народи, за свидетелство паи. Са в погребални, а уражения по цялото протежение и оная емоитория, и реч която са се придвижвали пребългарин към Балканите, и навярно са усвоени. От тях. Открит е и графит, в който слънцето е изобразено като кръг, вписан в квадрат, същата идео. Грама виждаме върху намерените каменни жертвеници. Планът на светилището до малкия дворец в Плиска представлява два вписани един в друг квадрата. Археолозите са открили в средата му основата на каменей стълб, където се е принасяла жертва или пък се е намирала статуята на самото божество Танг. Р. С култа към слънцето свързват и изображенията. На грифои, които също имат източен произход. Ис. Следваните намират, че сложната картина на раждането на средновековната грифонология може да се проследи най-добре по паметниците на България и че у нас, в Армения и Грузия са ги изобразявали с древното значение на пазители. По-известни са грифоните върху плоча от Стара Загора и капител от Нова Загора, върху тока от Преслав и по пластини от Преславското златно съкровище от Хвек. Грифони има и в сцените от златното съкровище от Над Емте Миклуш, което се разглежда като блестящ край на пребългарското златарство. Великолепни са сцените на Кани 2 и 7. В първата проопча за влияние на сасанитската традиция, както това е установено и за монументалното строителство от времето на първата българска държава. Една от сцените се тълкува като спускане на иранската богиня по плодородието Анахта от свещена птица, тя има своето съответствие в иранско блюдо от шестив, което се пази в Ермитажа. Целесъобразно е да приведем и становището на Станчо Вакълнов за изображения. Та върху споменатите две кани, стилът имена. Турингичен. Подробности на старите сюжети са отстранени. Сцепите са придобили нов смисъл. Човешките фигури, конто яздят животния човешки глави звезда стрелят с лък по пантера или опъват е две ръце на диплен вуал. Се тълкуват като образи на легендарни владетели. Реалистично е представен тежко въоръжен конник, конто влачи за косите пленник. По характер и подробностите я сцена се свързва с военния бит на българите през п. 1 век. Изобразен е вероятно триумфиращ владетел. Някой важен пот. Робности в тия сцени, като конското снаряжение, войн. Ските доспехи и двурогото знаме, са познати в ранно-средновековната българска култура било като археологически находки, било като изображение на народното изкуство. Звезда звезда, но ако тази сцена от Кана 2 наистина българска, той останалите трина. Вярно принадлежат към един и същ цикъл и са български. Правдоподобно ни се струва предположението, че четирите сцени се отнасят към четирите сезона и четирите точки на движението на слънцето, грифонът и орелът са сигурни негови застъпници, а също така и конникът.
Посоченият паралел с иранско блюдо от 6 век от Ермитажа се тълкува като възнасяне на богиня от свещена птица и олицетворение на есенното равноденствие. Срещу положната на каната сцена е борбата между грифон и кошута. Известна е и от тракосекитското изкуство. Може да бъде тълкувана като космогонична и отнесена към пролетното равноденствие. Зимното слънцестояние с началната, най-важната точка, към която са прикрепени редица обреди с оглед на осигуряване на плодородие и порядък в обществото, към тях спада и вълшебният царски лов, който пък виждаме в борбата между ездача на крилато животно с човешка глава и пантерата. Последната, четвъртата сцена, която е най-българската, може би представ. Лява не владетел, а тангра конник. В капището на Мадара, освен надпис с името на тангра, е намерено и изображение на шаман върху керемида. На дясната му ръка е кацнала птица, негов двойник или помощник. Ще отбележим, че като двойник на душата на починалия птицата присъствува в множество надгробни паметници на тюрките в Средна Азия чак до късното средновековие. Върху модел на юрта от Девня е изобразен друг шаман в момент на свещенодействие, държи лък и се вслушва в бръмченето на тетивата, а до него е вълшебният му шамански кон. Както тангра като синьо небе е пределно абстрактно божество, тъй при средноазиатските народи и шаманското дърво като световно не се покрива с конкретна представа за дърво, тото е река, то мост или ритуален път. Идея. Таза шамайското дърво като ритуален път е реализирана в каменния път от двореца до голямата базилика в Приска, чиято посока е точно изток, запад. В титула на римския император, Понтифекс Максимус, означава, че е и върховен жрец. Но Понтифекс буквално е мостостронтел и този факт се обяснява. С наличието на шаманизъм в първичните римски вярвания и митове. Това схващане за ролята и ашама. Най-шаманското дърво е широко разпространено и известно и на сибирските народи. И Хано Муртак строи изкусно мост на туча и за увековечаване. На ритуалното си дело поставя надпис, в който времето и туча са свързани, докато реката тече, до тогава Хано Муртак да тъпче с крака своите врагове. Като шамайско свещенодействие се разглежда и оревръщението във вълк и на всякакъв друг звяр на Боян, легендарния син на цар Симеон, преобличането на шамана в кожа на звяр, в момент на обредна игра показва и новооткрит графит в Преслав. А преди да бъде провъзгласен за хан, паган е бил шаман, кам. Според Веселин Бешевлиев пребългарите до времето на хан Крум имали институцията на двойните владетели, която се среща и от други тюркски народи, главно у хазарнте. Единият от тях е бил истинският държавен глава, а другият негов съуправител и главнокомандуващ на войската. В много случаи обаче той е бил облечен със същинската държавна власт. Тази особеност пи разкрива и легендарното известие за двамата сина на цар Симеон Петър и Боян, от които единият е владетелят, а другият – жрецът, а. Също така и двойното братско родоначалие на ВТО. Ръта българска държава, тя отвежда към представи те за двойката братя, творци на света. За вярванията и жертвоприношенията ние научаваме и от отговорите на папа Николай и въпроси, зададени от Борис. За вярата в свръхестествена сила на камък се споменава в 62-и отговор. Вие разправяте, че преди да приемете християнството, у вас бил открит един камък, от конто, ако някой поради немощ вземе нещо, случва се да добие лек за тялото си. В народното житие на Иван Рилски, сего. Вори за змия, която светецът превръща в камък, едно, людете, бито дохождат, вземат от нея за лечение по всичко. И докато езическата обредна практика и я пребългарите ни е все пак отчасти позната, то митовете не са документирани, те се загубват заедно с езика им. Единственият оцелял мит, променен сеилно под влияние на християнството, е за кага, на Михаил, който ще излезе от Слънчев град, ще възстане звезда срещу световното зло, ще го победи, ще влезе в Седмовръхия град и ще създаде мир за людете. И дори ангел Господен ще възвести, на тебе Бог е дал да царуваш над всички народи, където слънцето звезда огрява. Тази празнина отчасти се запълва с изображенията на релефа край Мадара, върху каните от съкровището на над Сент Емиклош и многобройни звездата графити от Приска, Преслав и Амурфатлар звезда специално внимание заслужават особените следи, които е оставил култът към загиналите далеч от родината войни. В Присковското поле на няколко места се изправят групи от побити камъни, Танар, Дев. Ташлари. Същата практика до сега е запазена в много селища от този край. Единствено за прабългарските войни било отредено да оставят белек от камък върху земята. В Илиада, когато идват на звезда помощ на горящ кораб, войните на Ахил и женовица Хусия Тогда Емира Мидонеса, Нше Българе и Умно, са сравнени с вълци. Ето защо значи българите през екс век са ги припознали за свои предци, та нали според преданието вълкът, Курт, е баща на първия тюрк. Трет,